И здравейте хора, добре шли в днешния епизод на Roblox. Ако искате още поделите на Roblox, абонирайте ми се за канала, дайте един лайк и нека да започнем. Хора, ако ви кефи моя скин, моля ви абонирайте ми се за канала. Муква е. Хаха, ще те взема ключа. Гледай, то се умори. Гледай, сега ще се качи 5 часа горе. Муква е ти каза, да, то налягаме с това нождите съм си купил за 70 и няколко ръбъкс. На мен ми купиха 400, сега ми останаха 19. Аз много бързо си ги харча. Преди 12 дена имах 400. Може би и да я знам, не ме интересува. Дори не знам за колко казвам и паднах. Бягай, бе. Не, че няма скин. Гледай, пак то снуп. Нищо не мога да направи в тази. Ето и аз съм се глупала на кола направя. С тези коли не са нашумяха, бе. Хора, видеото ще свърши, когато минем играта. Айде, ту сме по гриба. Айде, най-накрая. Когато аз... На къде варя? Къде трябва да се вари, бе? Але тези коли не са нашумяха. С зомбитата на мен най-много ме притесня. Защото на мен той ми е най-трудно с зомбитата. Да знам, може би днеска ще ми е лесно. Да много мина от първия път. Айде. Ти стъпала вечни ли са, бе? Стана. Ето и за зомбитата много го мразя. Бате, сега то ще ми изкочи, тук ще ми изкара акъла. Ей го. Седи са ни видела ти зомбитата. Гледай го пак то шапкунец. Бягай, бе, бягай, бе, бягай. Ай, си бе. Да, са не види. Аз пак ме букнал. Шапкунеца, дано да не дойде. То с очилатко. Бате, очилаткото ме хвана. Айде, бягай, брат. Ей го изхода, бе. Да, той е там. Аре, батко, минах. Чао, тъпи зомбита. Са тука... Къде я валя? Тука но тъмно е. Бабичката. С баба имам остатъци.
Ама... Give me the cookies back. Ама, тъс къде е? Ела, ме бе. Just running. Бе, че са не види бабичката дебила. Диди ме cookies back. Оре, стига. Ай, стига, бе, човек. До сега съм си играл. Хора, моля ви до края на годината да съберем 3000 абонати. Брат, защо се имат това много, бе? Законцентриран. Хайде накрая. Само умирам. Да, казах ли, бе? Ай, стига, брат, ще се гръмна с нещо. Ще се наръгам. Но се не види работата. Да, но го мина. Айде, минах го. Айде. Брат, защо не мога го отворя, бе? Айде, ти се не види. Аре, отваряй се! Брат, како не отварям? Тук ще се състезам с бабката, май. Ай, да ти се не види. И на бабешките инструменти. Това е много лесно. Това е изи. Сега ще видим дали е изи. Като умра. А сега кучета не са налая. Какво има, бе? О, че ми изкара ангелите! Да ти са не видим и топката. Аре, бе! Не, аз докато отида топката ще ма смаже. Дай. Айде. Отивам да взема пушката. Къде се? Къде се? Не са не видят дъртачките. Статка е! Улагаю! Те с бабичка ме бесяват много, ама. Са от начало ли, бе?
Къде се бабички? Изпочва да смажам, а будь ме. Къде сте, бабички? Бабички, дивила, ела ми. Елате ми двете. Къде са тези? Ела в този път, цял ще ги добия. Знаеш къде? Къде? Този откъде се появи, Ай, сега вече са изнервена. Утъв, ще имаме игра. Аз не знам защо я снимам. Къде сте, бабички, дивели? Къде сте? Айде! Брат, как ме хваща, Айде, бабичко, дебели, къде се появихте всичките? Тълпа бабички. Язе, батко. Минах играта. Ями. И хора, надявам се клипа да ви харесал. Ако е така, абонирайте се за канала и дайте един лайк. И чао!